И пускаме. Дами и господа, следващите три мача, ако Мазенгейфар едно успее да ги спечели, ще се завърне в канала на Venom the Doctor. И точно така на ринга в момента излиза с тегло 5 кг Мазенгейфар едно. Аре бе, копелета. Накрая се завърнах, че дойде да ви спукам всички от бой, защото ми писна мръсни, гадни нещастници такива. Какво ми се отваряш така, ей, фенчета, я се махите. Здравейте, дами и господа, аз съм Джин Рос, тук при мен е Майкъл Кол и дами и господа, гледаме Мазенгейфар 1 срещу малкия нига фегет. И сега Мазенгейфар 1 вкарва някои умруци, защото той е малко по-тежък, не е 4, а 5 кг, дами и господа, раздават се умруци на ринга, не може да го контрира. Малкия нига фегет вкарва няколко, обаче Мазенгейфар 1 е доста силен, дами и господа. И сега удар в главата, това е финишера на Мазенгейфар 1 и той успя да победи нига фегет. Победител в този матч за класирането за клипове в канала на Venom е Мазенгейфар 1. И сега, нищо, че очилата ми бяха преди малко слънчеви, сега станаха нормални, на ринга излиза големия дебелак, който е грозен и е ужасно гнусен. What the fuck, брат? Ужас. Йо. Спокойно, Мазенгейфар, ще успееш да качеш клипчета отново. И най-накрая хората ще се смеят на тебе, разбрали? Мъква е нещастник, ще ти пръсна главата на тебе. Окей, сега, дами и господа, продължаваме с матча. Дебелака се опитва да раздава леви, десни умруци. О, това беше доста силно. Мазенгейфар леко се поклати и започна всичко да пада на земята, дами и господа. Зъби падат, коса пада, пот, кръв. Всичко вече е на земята, дами и господа. И сега Мазенгейфар 1, обаче доста бързо ще успее го рокотира. Мазенгейфар 1 побеждава и този матч и му остава само още един да се класира за финала. Победител от този матч е Мазенгейфар 1. Точно така. Ей, Веним, ще успея да качам отново клипчета. Да, точно така. Виж, че феновете скандират за мен, нещастник такъв. Иска да има нов епизод на CSGO Condition Zero. И сега очилата ми не са слънчеви. На ринга излиза дебелия черен Карлито. И той е доста грозен, както виждате. What the fuck, брат? Спокойно, Мазен. Ще успееш. Вярвам в те. Мъкве, бе, копеле. Ще ти пръсна главата отново. А добре, бе, че го каза. Мъкве, бе, Букук. Окей, аз съм Букук след малко. Аре, чао. Тръгвам си. Дами и господа, сега виждаме финала. Ако Мазенгейфар успее да победи и в този матч, ще виждате негови клипчета в канала на Venom the Doctor, но обаче тук матч е доста, доста труден за него, защото дебелия черен Карлито му вкарва леви, десни и доста бой има в мачовете в клетка, както виждате днес. Кръв тече по земята, давим се в кръв и само Петър Василев тиренце петела ни липсва, но той за съжаление е в отпуск. Но сега продължават и умруците. Мазенгейфар успява да контрира този удар на Карлито и сега, о не, това ще бъде неговия финишер, дами и господа. Удар в главата и това е всичко. Мазенгейфар успя да победи победител от този турнир. Мазенгейфар 1. Да, знам, че го искате, гадини такива. Ара бе, много време зарежда това, брат. Какво се случва? А, ето. Окей, ела с мен, Мазенгейфар 1. Сега ще ти покажа къде Веним снима клипчетата. Доста ще ти хареса. О, да. Най-накрая ще мога и аз да снимам клипчета. Това ли е стата на Веним? Дано да е това. Здравей, Мазенгейфар 1. Разбрах, че искаш да качаш пак клипчета, а? Еми, да, хората ми се кефат. И има гледане. Еми, тогава гледай това! Всички знаят, че аз съм по-забавни от нас двамата. Аз съм Venom the Doctor, аз съм Venom 961, аз съм Bobby Доктора, правя песнички, готин съм. И хората като цяло се кефат повече на мен. А ти не струваш, ти си просто незабавен. И гласът ти е ужасен. И само говориш глупости по клиповете. Нали знаеш, че вече имам спонсор с Desktop BG? Не искаш спонсорството ми да свърши заради теб, нали? Преди да те убия, искам да те попитам, коя е любимата ти поредица, която аз правя? А? Кажи ми, копеле!
Нямам такава. Не ти се кефа на клипчето въобще. О, не ми се кефиш на клипчето въобще, така ли бе? Така ли бе? Я го шибни, бе, я го шибни още един път. А, така бе, шибни му един, бе. Дева, тъпака, дева. Как не ми се кефиш, бе? Кажи ми веднага. Добре, любимата ми поредица е Mass Effect. Кога ще качваш? Ще умреш като Mass Effect поредицата ми, нещастник. И като Minecraft Виталек. И като на Доги канала. Рип Мазен Гефар 1. 2016-2016.